включихме светлините. Време е за Мондио. Добро утро. Добро утро, Монди. Добре, вие как сте? Аз съм добре, обаче имам много тежка вътрешна колизия. Само след 20-тина минути някъде те каня в нашия ефир, но в друго студио, в изключително приятна компания, на палачинки. В същото време сега ще говорим за здравословно хранене. Абсолютно. Изобщо, имаме ли право на палачинки? Да, не знам как ще съчетаем двете неща. Честно казвам, аз не знам дали ще опитам от твоите палачинки днес, защото знаеш, че в последно време съм започнал. Тръгнах по пътя на здравето, но това не е основната причина да снимам тази седмица феята на здравето, доктор Людмила Емилова. Причината е, че някъде ми попадна в интернет една класация на New York Times, според която тя е в топ-5 на най-добрите клиники, здравословни клиники за лечение на хора в света. Две от тях са американски, в едната се лекуват холивудски звезди и трите са европейски, като в едната е българска. Много интересна жена. Като отидох да я снимам тази седмица, четох много интересни неща за нея, много полюсни, защото едни отричат, но други обожават. И си мислех, че ще попадна като нещо в секта, в която тя говори на някакви хора, които мълчаливо пият топъл чай с мед и лимон. Но нямаше такова нещо. Много изненадващо. Хората отиват при нея по собствено желание, защото тя вярва, че пътя към здравето, към отличното ни здраве, към кондицията на нашето тяло, минава през плодовете и зеленчуците. Това ли е всъщност философията на здравословното хранене, така както ти я разбра в едно изречение? Как можеш да я събереш? На практика, тя е специалист по здравословното гладуване и разбира се предлага и здравословно хранене. Това, което е важно, защото когато гладуваш, чистиш тялото си от всички токсини, и на практика много късно или почти никога не можеш да развиеш някои от така опасните симптоми на новото време. Високото кръвно, инфаркти, инсулти, включително рак, въпреки че тя е много обрана по тази тема. И аз очаквах да ми каже, да, заповядайте, ние лекуваме рак, няма такова нещо. Очаквах естествено да застреля 2-3 пържоли докато правим интервюто. Нямаше такова нещо. Каза, да, яща месо, яща веднъж седмично месо, яща веднъж седмично млечни продукти, няма проблем. Но колкото по-малко животински продукти, толкова по-добре. Интересно, за първи път прави интервю, което на практика да бъде по-скоро като в услуга на хората, защото това интервю е по-скоро полезно, отколкото да е лайфстайл. Разбира се, за първи път, след смъртта на съпруга си, тя говори за първи път пред телевизионните камери. Един много емоционален момент, вие знаете. Един момент, в който сълзите ще се напълнят, т.е. очите ще се напълнят с сълзи. На един момент, в който виждаш една жена, която е намерила своята половинка в живота си и сега е изгубила. И въпреки всичко, тя продължава напред. Без по никакъв начин да издигаме на пиедестала или да я превръщаме в някакво гуру на здравето, тази жена прави това, което прави. И най-хубавото, това, което най-много ми хареса, е, че тя не пропагандира, не ни заребява, не иска да ни привлече в нейния отбор. А какво това е съвета? Само съвети. И ако ти искаш, можеш да отидеш или можеш да го правиш вкъщи, ако искаш. Поредната чудесна история на Мондио. Дами и господа, представяме ви феята на здравето, доктор Емилова. Зеленчуци, който не яде, той лечебното гладуване е прием на такива храни или течности, които не изискват енергия за храносмилане. Цялата енергия, която отива за храносмилане, отива за чистене на организма от токсините. И сега има лекари, които не могат да приемат това. Ето, аз съм лекувала над 43 000 пациенти за 23 години, откакто съществува център. Това са хора от цял свят. Идвали са многократно, правил съм им всички изследвания медицински и медицинските изследвания потвърждават страхотният ефект, който има тази програма, която нито едно лекарство
не може да направи. Нито една инжекция, нито една операция не може да направи това, което прави лечебното гладуване. То ти убива болните клетки, всички здрави остават. Ножа като реже, той винаги реже на здраво и много здрави клетки отиват. Нали? Не, че няма нужда от хирургия и от медикаменти за лечение. 99% от болестите биха могли да се лекуват по този начин. Сега който ще да дойде да ми каже, какъвто и професор, какъвто и шеф на фармацевтична компания, да ми се пери отпреди, че това не е възможно, макар че продължават, щяла да свали 2 кг за 2 дена. Не 2 кг, един много пълен човек. Аз съм имала пациенти, за 10 дни свалят 20 кг. Може човек да свали първия ден 3 кг или повече, ако е задръстен с отровие, ако е ял много сол. Стават чудеса, които са чудеса, и хората казват, вие правите чудеса, докторки. Не, природата прави тези неща, никакво чудо не става, нито съм някаква магиосница. Най-обикновен, най-просто обикновен лекар съм. Но просто използвам всички методики на официалната медицина, за да докаже, че това върши тези добри неща. Моята история е интересна, защото на 48 години се оказа, че вече съм се увредила бъбреците от многото лекарства, които пиех за дълга 10 годишна мигрена преди това. А тя пък се е дължала на тежък хроничен запек, който даже не съм допускала, че имам. Бях в състояние да изчакам няколко години да се дигнат много стойности на креатинина и да отивам на хемодиализа. Живота уж беше пред мен, се оказа, че вече трябва да свършва. Случайно или не попаднах на вестник книга, където беше описана историята на Лидия Ковачева. Намерих Лидия Ковачева и тя ми даде спасението. За около една година станах напълно здрава. Добих страхотна енергия, свалих някъде към 20 кг токсини. Добих такава страхотна енергия и ентусиазъм, че реших, че вече ще помагам на всички, които се обърнат за помощ към мен като пациенти. Тя всъщност е много уникална жена, защото тя до тогава лечебното гладуване се е провеждало само с вода, дистилирана, минерална, всякаква, сокове фреш от зеленчуци, сокове фреш от плодове и зеленчуков бульон. Но Лидия създаде тази най-добра система за съвременния цивилизован човек, най-омекотена форма, да се прави с цели плодове, билков чай и мед. Аз живея нормално, като нормален човек. Няколко пъти в годината хапвам месо. Когато ям риба, гледам да е дива, да не е гледана в рибарници. От време на време хапвам яйца, да бъде с суров жълтък яйцето. Няколко пъти в годината хапвам сирене. Тоест не съм нито абсолютна вегетарианка, нито веганка, нито суровоядка. Но и така може да живее човек. Даже човек може да бъде здрав, след като с лечебно гладуване се излекува от болестите си. Ако еде месо един път в седмицата на едно хранене, тази седмица месо, другата сирене, другата кашкавал, другата риба, другата яйца, човек може да бъде здрав. Когато се върнеш на стари режим на хранене, много е интересно, че всички наблюдения, които сме правили в центъра, показват, че първо се връщат килограмите, даже повече да натрупа, но все още има нормално кръвно без лекарства, нормална захар без лекарства, все още няма мигрена, примерно, не го стяга сърцето. Трябва да мине доста време и човек да се гаври доста дълго с организма си и отново да започнат полека-полека да се връщат болести. С зеленчуци може ли да гладува човек? Не може, защото зеленчуците изискват енергия за смилането си и не се осъществява акта на лечебно гладуване, но фреш от зеленчуци се пие по време на гладуване. Как да пазаруваме? От пазара. В маркетите са храни повечето боклуци. 5 храни, които никога не трябва да ядем. Ами пълни с химикали, хормони, антибиотици, животински храни. Гранясали, мазнини. Те като са гранясали, са ракообразуващи, канцерогенни. Не трябва да ядем пържени храни. Храните бяло брашно, бяла захар са нещо, което прави много болести. Освен че хората надебеляват много, то причинява увеличение на инсулина, увеличение инсулин превръща голяма част от глюкозата в мазнини от тези храни, които ядем. И вече с годините развиваме диабет втори тип и сме по-склонни
към ракови заболявания, защото заедно с инсулина се отделя един друг инсулиноподобен растежен фактор, който е доказан канцероген. А 5 съвета, с които да държим тялото си в абсолютна кондиция? Най-доброто е сутринта, като станем, чаша или две вода, или билков чай с мед, без мед, както решим. Може лимон да сложим, както ти слагаш лимон сода, също е много добро. Към 10 часа трябва да хапнем плод. Можем да заменим плода с сок фреш от плодове, сок фреш от зеленчуци или смути, също с зелени листа вътре. Много чудесна храна. Не трябва да едем други храни до обяд. Редени закуски, пици, мекици, геврици, баници, шкембе чорба или там каквото и да е. На обяд и вечерта хубаво винаги трябва да едем голяма салата сурови зеленчуци. И всеки трябва да яде. И децата трябва да ядат повече зеленчуци. Не, майката реже зелето суровото и детето отива и се хапва или морков и тя плясва го, ще се развалиш вечерята. Ама вечерята е месо с тази салата, примерно. Може да друго да няма на обяд. Може да сложим ядки сурови, не печени, не солени. Може да сложим семена, тиквени, слънчогледови или да смелим сусам, коноп, ленено семе. А може да прибавим и филийка препечен хляб, картофна пара, 1-2 картофа. Нали, няма нужда да я манджа, да е първо, второ, трето. На следобед можем да хапнем плодче, фрешче, някакво да изпиеме, шепа ядки да изведем. И вечерта пак като си седнем до 7-8 часа най-късно да вечеряме. Пак голямата салата. Изяждаме първо голямата салата да се заситим и тогава другата храна. Един път седмица животинска храна. Никога да не слагаме сол в салатата е най-добре. Малко сол в яденето, защото солта ще задържи течност, ще станем дебели, оттекли, с повече килограми. А как стои ще дигнем кръвното. Киселината и мазнината в салата? А в салатата най-добре е лимон. Лимонът е кисел на вкус, но той има локална реакция, защото е плод. Лимон обилно и даже ако солта ни липсва в салата и в яденето, слагаме повече лимон и така няма да разберем, че няма сол. И можем да прибавим мазнина под форма на семена или ядки, които да са така цели, смачкани, смлени, както искаме. Аз не мисля, че една-две чайни лъжички зехтин или тиквено олио или някакво друго олио ще навредят на здравето на човек или ще го направят много дебел. Как да преодолеем психологическата бариера? Много лесно става, ако човек предварително е направил програма плодове чай мед за определен период от време. Ако не е направил, трябва да е много мотивиран. Примерно, намерил се ново гадже, което държи този човек, момичето или момчето да изглежда добре. И това е страхотна мотивация. Другият начин, аз лично за себе си мога да кажа, че когато играх известно време йога и забелязах как не съм така настървена към храненето, даже животинските храни вече не ми се ядяха. И без да искам, само правейки тази йога и ограничавайки храненето не на сила, а от само себе си, аз бях отслабнала. Как стои въпроса с алкохола? По-малко може да се пие алкохол без да е вреден. Някъде към 30 мл концентрат даже разширяват кръвоносните съдове на мозъка и на сърцето и оказват добър здравословен ефект. Аз вече обаче това не го казвам на пациентите, защото като кажеш така, той казва, 30 грама може. Я 50, какво ще ми стане от 100? Я 200, нали? И става страшно. По същия начин за цигарите. Доказано е, че ако пушиш до 5 цигари на ден, научните изследвания показват, боледуваш от рак на белия дроб толкова, колкото не пушачите. Ама като им каже 5 цигари и те по 105, ама айде днеска малко повече. Един пациент вика, докторки, вече няма да казваш за 5 цигари. Каза ми 5 и аз като почнах с 5 и не можах да ги спра и все повече и повече пуша. Докторе Милова, какво не може да се излекува с гладуването? Абсолютно е противопоказано при пациенти, които са с базедова болест. Не трябва да гладуват пациенти, които са първи тип диабет и са на голяма доза инсулин. Те могат да се хранят природосъобразно. Тези хора, които не могат да гладуват, и тогава ще се намалят дозите на инсулина. По същия начин пациенти, които имат рак току-що открит, аз никакъв случай не казвам, стой тук, гладувай и ще се оправиш. Веднага пращам човека за операция. След операцията, ако се установи, че няма сейки, ако туморните маркери са нормални, ние можем да си позволим програма Плодове чай мед. Тази програма изчиства органите, отговарящи за имунитета. Те работят добре. При увеличени защитни сили няма да има рак, няма да има метастази. Всъщност, другия най-важен въпрос е, човек може ли да умре от глад? Може, разбира се, ако гладува неправилно и ако се захрани, най-вече като се захрани неправилно. Не може да гладуваш 40 дни на вода и на 41-я ден да изведеш мешана скара и да изпиш 5 бутилки вино или една бутилка уиски и да си здрав. Нали? Няма как да стане. Кои са най-невероятните резултати, които е постигал ваш пациент? Те са много, но може би ще откроя
пълното излекуване на една млада жена от бургаска ранка от множествена склероза. След 10 години, още даже на 8-та година, всички многобройни плаки в гръбначния мозък и главния мозък изчезнаха благодарение на нашата програма. Има такива, които дойдоха и повярваха в тая програма и които са вече много добре. Момичета, момчета, които се чувстват добре и се чувстват прекрасно, те не са болни хора. Но има такива, които дойдоха, видяха за какво става въпрос и решиха, че за тях яденето на месо е много по-важно от това да бъдат здрави. Тя не е гладувала нито един ден на дистилирана вода, нито със сокове. Тя през всичките тези години, вече 10 години откакто ми е пациентка, тя прави програмата 4 пъти по 20 дни всяка година на плодове, билков чай и мед. И още един случай от един мъж от Кипър, който дойде с 750 до 800 единици инсулин на ден се правиш. Ние се заинтересувахме в България. Аз бях лекувала пациент, който правише 100 единици инсулин на ден и пиеше още и хапчета за диабета. В София се оказа, че е имало някакъв човек, който се е правил 200 единици инсулин на ден. Той си правише 750 до 800 и причината да го приемем в клиниката след предварителните разговори, които водихме с него и той каза, че се слага големи дози инсулин, ние решихме, че е някакъв инсулин, който не познаваме. Експериментален беше го лекувал някакъв професор от Харвард. Като дойде, видях, че същия инсулин, с който тук в България лекувам пациенти, и това са такава огромна доза. Аз направо ми идваше да го върна обратно в самолета, но ми беше неудобно. Но само за това, че той беше ял само с самолетната храна, той беше с 4,5 захар милимола, т.е. и почти беше в състояние на хипогликемия. Т.е. това, че беше ял малко през деня, беше му нормализирало захарта и той се наложи да си бие по-малко инсулин. Дойде с една огромна чанта, куфър с инсулини, които той остави тук, защото хранейки го без животински храни, даже без да мине на гладуване, в първите 7 дни той намали инсулина значително. След това го оставихме на плодове чай мед 20 дни и почнахме тук да го захранваме и той довърши захрането вкъщи. И тук за около 25 дни той се сложи общо 700 единици инсулин за 25 дена, които слагаше само на един ден. Каква е тайната на успеха ви? Това, че с огромно желание работя това и го изцяло се отдавам на тази работа. Има ли е момент, в който сте искала да захвърлите всичко и да кажете не мога повече? Да, имаше един такъв момент. В кабинета във Варна беше дошъл мъж да придружи жена си, която беше моя пациентка. В коридорчето, докато чаках аз, влизайки и излизайки през приемната, видях, че този човек не изглежда добре и му викам, вие добре ли сте? Вика, не, много ми е лошо нещо, ми стана много лошо тук от известно време. Веднага го вкарах в кабинета, направих му кардиограма и се оказа, че е с пароксизмална тахикардия, 220 удара в минута. И веднага с мъжа ми го качихме на нашата кола, закарахме го до болницата. В отделението дежурен беше един мой колега, с който заедно сме учили, който му показах кардиограмата и казах, че от спешният кабинет искат да го приеме в клиниката. Той знаеше аз какво правя вече. Ти си луда, как можеш да лекуваш такива хора, лекувай само дебелаците, ти си ненормална. Не мога да му обясня, той така ми се разкрещя. Викам, не е мой пациент, чакай да ти обясня. Не ме интересува, ти си ненормална, ти кой искаш да умреш хората, гледай какви работи справиш, гледай каква си. Просто ако имаше как плочките в коридора да ги махне и да ме напъха навътре на 10 метра в земята, щеше да го направи. И аз взех си кардиограмата на човека и се тръгнахме, сложих го в колата, отидах в аптеката, купих съответната ампула, какво трябва да му направя. В колата му направих инжекцията и човека си беше за болница за интензивно лечение. Нямаше нищо общо. Връщайки се в кабинета обратно, аз по пътя си викам, край трябва да се откажа. Просто няма как да се справя с този негативизъм, с това отрицателно отношение. Как може той ми е колега, познаваме се от студенти, не мога да продължа така в тази негативна обстановка, в която трябва да работя, нали? Но връщайки се в кабинета, продължих да преглеждам. Хората ме чакаха и всеки вика, докторки да се жива и здрава. Ти знаеш ли как се оправих? Влиза други вика, докторки, свещи паля всеки ден в църквата. Да се жива и здрава, спаси ми детето. И си викам, пък какво ще му идисвам аз на акъла на този? Кой беше най-трудният момент в живота ви? И разбира се, когато загубих съпруга си. По-трудно не е било и вече нищо няма да е същото, но няма как. Той беше човека, който през всички години стоя плътно до мен и ако той не беше и не ме подкрепеше 100%, както и децата ми, разбира се, но най-вече той, този център нямаше да съществува. Може би щеше да се разклати при първите трудности, хули, злословения по мой адрес. В негова
памет продължавам, защото знам, че той така би искал. Да продължавам да правя това, което двамата направихме заедно с него. Помните ли как се запознахте с него? Да, първата година, след като завърших гимназия, за малко време бях учителка в неговото село Слънчево. Той през това време работеше във Варна, но по някакъв повод се беше върнал на село. Там се запознахме и след една година познанство станахме гаджета. За първи път ме целуна след една година. Тоест не е било любов от пръв поглед. Ами, сигурно, но не знам от пръв или от втори поглед, след една година се целунахме, след 5 години се оженихме. А помните ли момент от сватбата ви? Когато след бракосъчетанието в съвета се прибрахме в квартирата, която си бяхме наели, където щяхме да живеем двамата. И двамата плакахме, защото сватовите се скараха там по това време. Нещо, свекърва ми се скара с баща ми и двамата така ни разстроиха, че двамата се поплакахме и вечерта отидохме на сватбата. Но целият ни живот беше една приказка, защото много държахме един на друг. Ако сега съдбата ви даде само една единствена минута отново с него и той може да е тук пред вас сега, какво искате да му кажете? Безкрайно ми липсва и нищо не е същото без него. Но аз знам, че той е тук много. Винаги знам, че ще продължи да ме подкрепя. Сънувате ли го? Много рядко, 2 или 3 пъти само. Но винаги го виждам усмихнат и щастлив. Как искате хората да ви запомнят? Как? Каквото съм се представила пред тях, такава ще ме запомнят. Ако аз съм лош човек и се стремя да направя лошо на някого, така ще ме запомнят. Ако съм правя добро и се стремя да направя добро на колкото се може повече хора, сигурно пък така ще ме запомнят. Не знам. Като феята на здравето, например. Стефан Данаилов, когато дойде при нас, ми посвети едно поздравително писмо, където пише на феята на здравето. Вие без да искате улучите. Наистина не знаех. Така е, да. Феята на здравето. И ми така написа той, не знам дали така хората ще ме запомнят или като някаква там, която иска да прави нещо, за да спечели много пари. Бъдещето ще покаже. Но аз каквото правя, не го правя за това какво ще си мислят хората в бъдещето. Аз искам сега тези хора и тези деца да се хранят правилно. Това всъщност е един нормален обяд за човек, който е извън програма гладуване за хранване. Да. Нормално ще се храниш. Салата. Здравословно хранене. Да, здравословно хранене. Салата и ядкови кюфтета. Каквото и да означава това, господин готвач. Какво има в ядковите кюфтета? Кюфтета от овесни ядки, да. Кашу, сурово, моркови, лук, магнанос и подправки. А запържат ли се? И любов. Да, добре, с любовта и ясно. Не се запържват, да. Те са абсолютно здравословни, няма нищо запържено в тях. Просто на сух тиган, незалепващ, запечатват за секунди, буквално за секунди, за да се ароматизират един вид. И така има вкус на истински кюфтета, но са абсолютно полезни и здравословни. Докторе, това по всички правила си е здравословна храна. Абсолютно здравословна. Един нормален човек, като мен и тебе, който иска да обядва здравословно, изяжда се салатата, след това се изяжда ядковите кюфтета. Е, хумса малко в повече го е дал готвача, така за... Тоест хумса не трябва. Не, че не трябва, но може и само с тези кюфтета, даже и трите ще са много, единият... Аз може ли отзад напред да пробвам? Да, може, да. Просто да опитам. Да. Много са вкусни. Те са като истински кюфтета. Като истински са, да. Защото имат лук, имат подправки. Но всъщност, като изядеш истинските кюфтета, после ти става едно тежечко, пък ти се иска нещо сладичко да хапнеш след това. А това ще ти бъде леко, в същото време си сит и нямаш нужда от нищо сладко. А овесените ядки може би трябва да се накиснат предварително във вода? Не, смилят се. На прах с кашуто. Много е вкусно. На мен ми е много вкусно. Аз съм човек, който не яде месо. Да. И ми е много вкусно. Дори съм ви приготвил здравословен, истински полезен десерт. А, и десерт ще има. Ако обаче това според правилата... Те в 4 часа ще ги изделам. Според правилата на доктора не трябва. Могат да се хапнат в 4 часа.
не пречи. Тоест можем тези... да ги заменим с онзи вид плод, за който говорихме преди да, малко. Да, в 4 часа да. Можем да изядем плод, може да пием фрежа, може да. И ако има такива здравословно приготвени бомбонки, които нямат захар в тях и бяло брашно, може да си ги хапнем тогава. Добър апетит от вас. Спасибо.